Със спортна метафора ще приходим и ще погледнем към политиката. Първото полувреме на конституционната процедура с мандатите вече е факт, само че българската процедура предвижда да има повече от две полувремена. Ще има ли трето, ще има ли разиграване на третия мандат и готово ли е служебното правителство да остане по-дълго? Само част от въпросите, които засягаме с моят следващ гост. Говоря за спорт, защото именно министъра на младежта и спорта Весела Лечева е гост на тази сутрин. Добро утро. Добро утро. Преди да погледнем обаче към тежката и сериозната политика, госпожо Лечева, срещаме се няколко дни преди финала на световното в Катар. Вие гледате ли мачовете? Успявате ли да гледате това нетипично първенство през зимата? Да, факт е, че се провежда в края на годината, преди коледните празници, но действително, че мачовете предизвикват така сериозна аудитория. Разбира се, че и аз в свободното време мачове, които успявам да гледам, защото съм фен на състезанията от най-висок ранг, каквито са и футболните първенства, световните футболни първенства. Това са най-големите спортни събития. Имате ли фаворит? Кой ще спечели според вас? Аржентина или Франция? Колебая се между двата отбора, но все пак залагам на европейския футбол, на европейците, французите. Показват наистина много добра игра. И сега тук от приятните емоции, които ни носят тези отборите, изненадите, тъй като това световно първенство имаше много изненади. Японците, Саудитска Арабия, Мароко, Хърватия за втори пореден път на световни първенства достигат сред най-добрите четири. Тъжният въпрос, защо ние не сме там? Защо вечно сме наблюдатели почти четвърт век на световни първенства, не сме участници? Да, действително, това е много сериозен въпрос. Вече десетилетие близо. Българите очакват техните фаворити, българите да бъдат или част от европейско първенство, или пък да бъдат сред световните финалисти. Но много са проблемите, много са причините, но това оставям на футболния съюз да бъдат решени, защото това е федерацията, това е съюза, който трябва да вземе своите решения. Така че да се видим сред най-добрите. Показателно е, че на Балканите има развит и сериозен футбол. Показва, че и България трябва да бъде там. Още повече, че ние имаме своите успехи. Имаме своите добри методики, имаме своите добри специалисти и треньори. Но като че ли не успяваме да направим точния анализ и да се вземат онези болезнени понякога решения, които трябва да ни доведат до успех. Вече сме във втората половина официално на месец декември. Вие казахте, имаме успехи в спорта и това е абсолютно безспорно. Но ще има ли церемония спортист на годината? Защо към момента няма индикации, че се организира и провежда такава? Правата се държат от частна компания, така че спортист на годината последните десетина и повече години се организираше от тази частна компания. Факт е, че тази година няма да има така церемония, поне аз така дочувам, което не е добре за българския спорт. И ние затова нашето министерство в момента и целият екип мисли как да бъдат наградени, удостоени, оценени българските спортни успехи за тази година. И ще направим необходимото българските спортисти да се почувстват оценени за техните успехи и класиране на призови места. Да, защото в противен случай сигурно много от тях ще са демотивирани. Вземат медали, пък в крайна сметка няма една подобаваща церемония, която да ги отличи и да ги похвали. Това ще бъде направено. Сега. Но вчера, нека да вметна, че вчера бяха раздадени спортните икари. Това действително са едни от най-сериозните ценни призове, които се раздават на българските спортисти. Онези спортисти, които са извоювали, пак казвам, призови класиране и наред с легендарни български имена за заслужили спортни успехи, получават и нови имена, които имат пробиви в, например, в европейския спорт, както беше отличен вчера Александър Везенков, заради неговия невероятен пробив в европейския баскетболен елит. Той прави фантастичен сезон и действително много от колегите дори си позволяват самите те да казват, че той заслужава. Ако има церемония спортист на годината, оказва се, че баскетболист не е печелил. Да, за първи не е печелил път тази индивидуална награда. Колективен спорт и представител на колективния спорт печели най-високия приз. Но нека не забравяме, че има и други състезатели, млади, каквито са Пламена Миткова, например, която спечели първенството, световното първенство за девойки на дълъг скок. Така че има доста сериозни имена от младите, младото ни поколение.
които дават една добра надежда за доброто бъдеще на спорта? Успехите в спорта са така микс от много фактори, които трябва да ги имат и да са на лице. Една от тях е добрата организация. В този ред на мисли ви питам, преди няколко дни видяхме състав проекто кабинет на професор Габровски, който беше отхвърлен. Вие смятате ли, че Борил Кръстев беше добра номинация? Това добър експерт ли е според вашата оценка за министър на спорта? Аз смятам, че не трябва да бъде подценяван спорта като един от сериозните сектори за управлението на една държава, тъй като по-нататък сигурно ще стане въпрос и за нашето проучване, къде слагат като приоритет гражданите именно тази дейност, спорта. И смятам, че не трябва да се правят никакви експерименти по отношение на управлението в спорт. Трябва да бъдат хора с доказан опит, квалификация, хора, които имат не само теоретични познания, но и практически. Така че спорта да не бъде поставен като дейност, която може всеки един да управлява. И смятате ли, че човек, който сигурно е спомогнал за успехите на Стойка Кръстева, но чисто организационно, дали щеше да се справи с една толкова сериозна... Аз нямам никакви наблюдения върху този човек. Може наистина да е добър специалист, може наистина да е добър организатор. Нямам, но казвам по принцип, че не трябва да бъде подценявана тази дейност и този сектор. Защото през годините мога да кажа, че имат такива експерименти, но не трябва да се допускат. Защото спорта за мен е една от най-важните дейности. Съобразен експеримент се превръща и самото предлагане на проекто кабинет и всички партии, които са получили това право. Третия мандат пък ще определи държавния глава къде да отиде, ако се разигра и се стигне въобще до него. Първият мандат обаче не успя. Според вас защо? Много са причините. Аз наблюдавах дебата по отношение на избор на новото правителство, на редовно правителство и смятам, че тук просто не отсъстват всякакви конструктивни дебати между политическите партии, кои са онези необходими компромиси, които трябва да се направят от тях, така че България да има все пак редовно правителство. Онези необходими приоритети, политики, които трябва първо да преведат България през сложната политическа криза, която в един момент може да прерасне в социална, икономическа. Още повече, че има няколко предизвикателства пред България. Шенген, еврозона, плана за възстановяване и устойчивост. Това са все едни много сериозни въпроси, които трябва да бъдат решени именно от политическите партии и затова те трябва да направят необходимите компромиси. Но тук не се говореше конструктивно за компромиси, които трябва да бъдат направени в интерес на обществото. Тук се говореше с квалификации, нападки от миналото и така нататък, което, разбира се, води до именно до продължаване на агонията. Гледахте всичко това от първия ред, бяхте в Народното събрание, както и целият състав на служебния кабинет. Смятате ли, че това, което гледахме, беше дебат за проекто кабинет, за избирането на една възможност или по-скоро беше предизборно позициониране за избор или се готвят политиците или искат действително България да има редовна власт? Ами сякаш още от първия ден, като че ли започна предизборната кампания и тук още от първия ден не се поставиха именно тези важни въпроси пред България и необходимите, пак казвам, компромиси от всяка една политическа сила, която трябва да направи, за да могат да поемат своята политическа отговорност за състоянието на държавата и да я преведат. Последните две години по-често пада върху служебни кабинети, а не толкова върху редовно избрани такива. И ви питам тук сега, ако се стигне до там служебния кабинет да продължи работата си, макар и може би с някакви промени и модификации вътре, вие ще останете ли на пост? Да, като че ли политическите сили се настаниха удобно в тази позиция да прехвърлят отговорността на служебното правителство за управление на държавата и във всеки един момент да търсят грешки на служебното правителство, а не да се концентрират върху това как да направят редовно правителство. Ние ще бъдем и ще продължаваме да си вършим нашата работа, независимо
колко време е необходимо. Дали ще е още една, две, три седмици. Факт е, че се отнасяме с необходимата отговорност, към която вършим. Мога да кажа в личен план, че за мен няма значение дали изпълнявам мандат за 4 години или ще управлявам още две седмици Министерството на младежта и спорта. Но пак казвам, че много удобно се настаниха всички политически партии в това да търсят отговорност на служебното правителство за каквото и да за всяка една от темите и проблемите, които съпътстват дадено управление, без да търсят своята лична отговорност по отношение на това какво те трябва да направят. Сега фокуса обаче вече е върху втория мандат. Той е в ръцете на Продължаваме промяната. Все още официално не е дадено държавния глава, но пък знаем тяхната номинация. Те ще търсят подкрепа, но ще предлагат кабинет на младсинството само с Демократична България. Трябва ли БСП да ги подкрепи? БСП трябва да първо да обсъди това със своите национални органи, както винаги казваме. И разбира се, много внимателно да бъде направен този анализ, кои са необходимите компромиси, които трябва да направи с собствените си политики и по отношение на управлението на държавата и по отношение на излизане на кризата. За съжаление, БСП се натика в този ъгъл, в който ние сме не основна политическа сила, алтернатива на ГЕРБ, на модела, на който последните години говорим, че трябва да бъде променен. Ние се натикахме в този ъгъл, в който играем второстепенна роля, както виждаме. Надявам се, че аз по-скоро ръководството на партията да излезне от тази, бих казал, дупка, защото в този момент и с този състав на ръководство, като виждам, нямаме изгледи да играеме решаваща роля в управлението на държавата. Промяната в БСП през смяна на лидера ли минава, госпожо Лечева? Ами през поемане на отговорност на цялото ръководство на партията, защото резултатите от последните няколко избора са в нисходяща тенденция и то сериозна нисходяща тенденция. От 900 близо милион избиратели и симпатизанти, които са гласували за нас, последните избори 260 хиляди. Това са сериозно отстъпление от позициите, които имаше БСП, като сериозна альтернатива на модела. Можеше да отстъпи, но не отстъпи БСП, поне до момента, по отношение на промените в изборния кодекс, връщането на хартината бюлетина в големите секции. Вашето становище какво е? Това, че БСП инициираха въобще тези промени, вие казахте, натикаха ви в ъгъла. Къде ги позиционира с това, че гласуваха за смесения начин на гласуване? Аз съм заявяла какво е моето лично мнение по отношение на машинното гласуване, че аз бих избрала да гласувам на машини. И смятам, че това беше предприето именно за да бъде отстранен порочния вод, да бъде отстранени възможността да има недействителни бюлетини, корпоративния вод и всичко това, което съпътстваше изборния процес. И смятам, че това е една сериозна отстъпка от това наши сериозни заявки. Ние много дълго сме дискутирали по принцип гласуването с машини на хартия и хартиени бюлетини. Но това, което смятам, че рязко да променеш от позицията си, е изключително вредно, тъй като нашите симпатизанти и членове няма как да разберат нашите позиции. Веднъж за машинно гласуване, с оглед на това да отстраним корпоративен и всички порочни практики, които съпътстват изборния процес и в следващия момент точно в обратната посока да работиш. Това, разбира се, остава като контра в нашите избиратели. А как приемат според вас избирателите и въобще обществото твърденията на БСП през годините? Ние сме най-демократичната партия, всички решения тук се вземат демократично през различните органи, допускат се различните мнения на фона на отстраняването на Явор Божанков след изказано мнение от него по отношение на войната в Украина и даването на военна подкрепа. Ами, това, което ни причислява като опозиция, именно заявяването на наши позиции по отношение на управлението и по отношение на действията на ръководството, именно, че ръководството на БСП в последните години въобще не се слушваше в структурите на партията. Една от причините за разрив между мен и ръководството, именно, че
ръководството като че ли се отдели от мненията, идеите на структурите на партията. И това е, когато налагаха силово, например, моя млад колега като водач на листата, въпреки желанието на структурите, въпреки желанието на председателите на общинските съвети, кметове, хора, които имат огромен опит, като солидни членове на партията, беше пренебрегнат. И резултатите много бързо го показаха, че това са вредни за партията действия. И отстраняването, може би това, аз не искам да давам квалификация на моя колега, но просто мога да кажа, че мненията на нашите структури, които аз винаги съм се вслушвала в тях, разбира се, че са били в правилната посока, в различна посока с ръководството. Така. Защото още тогава не бяха оценени именно възможностите на младия ми колега. Тогава, още тогава имаше действия и позиции, които, разбира се, бяха в разрез. Но ръководството на БСП е пропуснало възможността да, както се казва, да даде подобаващото отношение към Явор Божанков за сметка на това, че те са го легитимирали. Това ли се опитвате да ни кажете? Те са го толерирали? Не, нямаше никакви предпоставки той да бъде налаган силово от ръководството като водач на листата. Тъй като към онзи момент, сега аз не искам да си изтъквам моите качества, но аз като водач имах 38 000 и повече гласа. Последните избори, които моя колега беше водач, има 10 800 гласа. Това са разликите. Именно поради онези, действия на ръководството на партията, когато не се вслушваше в структурите на партията. Като че ли те се капсулираха, останаха си сами на върха на партията, без да се съобразяват въобще с нейната, без да се съобразяват с желанията на нашите членове и симпатизанти, без да се вслушват в тях. Моля за кратък отговор, въпросът ми също ще бъде кратък. Къде ще ви видим? По-скоро активно работеща за БСП или като част от новото ляво обединение, което наскоро даде заявка, че ще работи за напред? Аз съм член на БСП от повече от 20 години и ще стана член на БСП. Каквото и ръководство да има, и ще работя именно за утвърждаване на авторитета на БСП. Така че новото ляво може да бъде част, да бъде заедно с БСП, но като една силна БСП, и която да има своето присъствие значимо в политическия живот на страната. Започнахме разговора с спорт и ще го приключим с спорт. Оказва се обаче, че българите не обичат чак толкова много да се движат. Проучването е на тренд по поръчка на Националната спортна база. Вярвам, ще има какво да коментираме с вас. Кажете ни сега, защо при положение, че 88% от българите виждат ползата от спорта, едва 23% спортуват, госпожа Лечева? Ето, виждаме част от данните. Да, това са наистина данни, които ни дават възможност да определяме и нашата политика и нашето виждане по отношение на управлението в спорта и какви действия трябва всяко едно ръководство от тук нататък да предприема по отношение на управлението в спорта. Самия факт, че 88% от българите заявяват, че изподелят мнението, че спорт е изключително важна дейност, не само като медали, като престиж, а и като здраве, като самочувствие, като възможност за една успешна професионална реализация. Това говори много добре, че те осъзнават значимостта на спорта. Но по-тревожният факт е, че 76% от българите не спортуват и не се занимават с никаква физическа активна дейност. Това е един много сериозен въпрос. Това е... Причините са много и една от тях е, примерно, те се заявяват и в... Ще ги видим сега. Намирате ли ги за основателни? 82% от хората казват, нямам свободно време. Това удобно оправдание ли? Това е въпрос на възпитаване в навици, още от най-маранна детска възраст. Защото когато говорим за спорт за всички, аз казвам следното. Те са две неща необходими за това. Достъпни спортни съоръжения, добре модерни спортни съоръжения и достъпни. И другото е възпитаване на трайни навици още от най-ранна детска възраст. Няма ли го едното от двете, няма как да имаме масов спорт, няма как да имаме възможност хората наистина да практикуват и желание от тяхна страна да практикуват спорт в свободното си време. И важният въпрос, ролята на държавата във всичко това. Доколко държавата е фактор за това да има масов спорт?
Държавата е длъжник все още към тази вид дейност, именно по отношение на средствата, които се заделят за спорт всяка година. Именно заради средствата, които се заделят за издръжка, поддръжка и строителство на нови спортни съоръжения. Но най-големите спортни съоръжения за спортните събития, за организирането на големи спортни събития, а за тренировъчни дейности. Именно тези квартални спортни площадки, именно за тези училищни спортни дворове, които трябва да бъдат приведени във вид. Да бъдат безопасни. Безопасни, да бъдат снабдени с всички необходими спортни пособия. И именно за тези зали, многофункционални и плувни комплекси, които са достъпни за гражданите и за клубовете, които да практикуват своята спортно-състезателна дейност. Тази инфраструктура е все още в много тежко състояние и е необходимо да бъдат инвестирани средства и то в продължение на години. Не е възможно само едно служебно правителство да изготви една програма, но тя трябва да се следва като политика следващите 10 и повече години, така че базата да отговаря на желанията на българите да развиват спорт и на възможностите на българите да отделят по-малко средства, но да имат достъпни спортни съоръжения. Аз ви благодаря. Министърът на младежта и спорта Весела Лечева, гост на тази сутрин. За спорт ще говорим и след 9 с интересни разкази.